Ето го втория гол за Черно море. 2-1. Последните минути на матча. Дани Дилов. 2-1, ами заслужават тази победа моряците. Потрудиха се много. Пирини са бесни в този момент. Много боли в края на матча да получаваш голове. Ветерана Димов, най-опитния, не обичам тази дума ветеран. 2-1 за Черно море.